Кажи ти какво на твоята маса рисуваш? Храна и цветля. Я да видим. Каква храна има тук? Това звучи. Това Не рисувай много да има. Я да видим тук какво можем да си хапнем. Какво имаме Още тук? не съм нарисувала. Празна е масата. А тук какво има? Само Можем да- една покривка има шампанско и салата. Аха. Йоли, ти какво рисуваш? Аз вече си направих нещата. Аз рисувам тая бутилка с вино. Мгм. Ето сега ще се направя надпис. Ето. Мгм. И А какво ще има към виното? Във виното ще има червено вино. А добре, а нещо за ядене до виното? Да, ето това е пилешко бутче. Тук ще направя кренвирши, а тук супа. Гладнях. Момче, ти какво си сложил на масата? Само едно кюфте. Нарисувай още едно, да си хапнем по едно кюфте. Сега ще нарисувам тя. О, кюфтета и кебапчета. И аз си помислете за една приказка и се опитайте да се сетите как... Който не работи, не трябва да яде. Добре, друга приказка свързана с храна. Който работи, трябва да А? С нещо за ядене. Коя? За една пи... Знаете ли се спомням някаква такава, дето... Момчето и вятъра беше свързано с... Вижте, Точно така, приказката за момчето и вятъра.